Здравейте, зрители, последователи на канала ми Щастливи съдби. Казвам се Гергана. За много години живи и здрави бъдете всички вие и вашите семейства. И сега за всеки ден една магическа фраза. Сутрин, когато излезете от вашия дом, винаги си я казвайте всеки ден и ще видите как ви помага. Много лесна е за казване и за изпълнение. И тя е: както краката ми следват един друг, така нека късметът винаги ме следва. Истина, заклето, благодаря. Това е магическата фраза, или да речем наричане. Сутрин, когато излезете от вашия дом, си я казвайте винаги, където и да тръгнете, и ще видите колко лесно ще протича денят ви.